те потури, тате. Харесва ти? Коя ти харесва най-много? Дай да ги разгледаме. Последната. Дай да ги разгледаме една по една. Искаш ли? Здравейте! От AdiArt.bg ви представяме няколко карикатури, които се готвим да изправим. Не е така? Да. Добре. Какво има тази карикатура? Балони и една какичка. Какво прави какичката? Не знам. Маникюра ми се струва, че прави. Да. Тук какво има? Торта. Торта, да. Харесва ли ти тази карикатура? Да. Добре. Тази карикатура е в формат А4 21 на 30 см, фотохартия в рамка с антирефлектно стъкло. Тази. Коя искаш? Тази последната. Тази. Другата. Другата. Добре. Тук са три, а тук е само една. Така ли? Така. Какво има на тази карикатура? Зимбатко и лимонада и чайки. Тези чайки дали не са орли или са чайки? Чайки. Да, това са чайки. А това последното. Човек, който празнува юбилей. Последното. Това е последното. Добре, минаваме към следващата карикатура. Да. И накрая. Но не е на последно място. А това е последната. А тази какво имаме? Батко е един папагал и кола и е сградата и така. Точно така. А това е последната. Така. Всичките карикатури, които ви показваме с моя млад асистент, са на... А това е най-голямата. Точно така. Това е последната. Са на фотохартия в Най-голямата от всички. рамка с антирефлектно стъкло. Да. Аз мен последната да се снимам с всички потури, нали? Естествено. Ама с всички. Аз не мога да я съберем тати тук. И? Я сега отиди до нея да видим колко е голяма карикатурата. Отиди до нея. Обърни се към мене. Една усмивка. Още по-хубава. Така, добре. Сега представи какво има на тази карикатура. Има полицай и полицейско управление и полицейска кола. Точно така. Тази карикатура, както виждате, е за една айтоска легенда, която става на 60 години. Полицай, нали? Този полицай става на 60 години, тати. Да. Виж колко по-млад изглежда. Да, зига. Който е най-голямия. Съответно и формата е най-големия, който предлагаме на фотохартия. 50 на 70 см. Да, аз искам вече да се снимам с всичките потури. Добре. Ето и другите, снимай се с тях. Аз искам да се дуя на друго място от тези потури. Момент. Слагай внимателно. Пазим. Искаш ли всичките да ги сложим? Да, искам всичките. Добре. И аз искам да ти помогна. Помогни ми, разбира се. Аз ще взимам по-малките потури, а ти да ме и готайся. Добре. Готов ли си? Да, аз сега вземе последната потура. Добре. Ние ще я сложим тук така, защото е доста голямо. Добре ли е така? Да, аз сега... И сега да направим една голяма усмивка, голяма. И можем да пожелаем хубав ден.